конкурса, който е тази вечер, 15 години Мисис България, имаме юбилей. Доста години вече се провежда този конкурс, което означава, че във времето е запазил традицията си. Аз съм много щастлива, че съм водеща на този празник. Знам, че всяка година си водеща на този конкурс. Какви са твоите впечатления за момичетата тази година? Как ти се струват? Ами тази година, като всяка друга година, аз съм казала, че българката е красива жена. Това не е клише. За голяма радост е точно така, защото и по улицата, и навсякъде виждаме много красиви жени постоянно и непрекъснато. И тази година момичетата са, аз им казвам момичетата, макар че повечето от тях са си дами и жени на възраст, са красиви, много лъчезарни, усмихнати, позитивни, заредени с старта на конкурса. Желаем успех, защото знам колко голямо е притеснението да бъдеш на подиум, когато никога в живота си не си правил това. С другата водеща Мариана Маринова, която ще ми партнира тази вечер, се опитахме така да ги окуражим в това, да се държим супер приятелски с тях, за да могат да се отпуснат. Сега е старта на конкурса и те са супер напрегнати, защото вече закъсняваме малко с времето и така. Маги, ти като част от тази сцена била си дълги години на подиума, печелила си титли, разбира се, няма как да не се върнеш към твои спомени. Какъв съвет би дала на момичетата? Ами, не само на тях, а на всяка една жена. Важно е да има излъчване и да бъде позитивна, а и също така да има самочувствие. За голямо съжаление, напоследък срещам все повече жени, които нямат самочувствие, поради простата причина, че ежедневието и начина на живот просто убива това тяхно самочувствие. Моят съвет към всички дами, не само към участничките в конкурса, е просто да бъдат по-позитивни, да имат повече самочувствие. Една жена е красива, излъчва позитивизъм и усмивка и е ползотворна във всичко, което прави, когато има самочувствие. Предполагам, вече си се така запознал с една голяма част от участничките. Какво е твоето мнение за тях? Ами всички са прекалено притеснени първо. Смятам, че трябва малко да се успокоят, но иначе са едни хубави лъчезарни жени, които са дошли да покажат своята красота, най-вече смелостта да се яват, нали, според това, че вече имат и деца и така нататък. Нали, едно тяло все пак трябва да бъде поддържано и самочувствието, което демонстрират, според мен е обективно, има защо да го имат, изглеждат страхотно. А ти ли се погрижиш за тяхният грим тази вечер? Погрижих се само за една девойка, която тази вечер ще се яви. Тя вече не е девойка, тя е дама. И... Коя е тя, как се казва, да я отличим? Сигурно съм си. Алекс, няма как да я объркате. Смятам, че в България трябва да се даде малко повече гласност на жените, които имат шанс по втори, трети, четвърти, вече, нали, баби, прабаби и така нататък, които могат да покажат това как могат да изглеждат жените на тази възраст, според семейния статут, според децата, защото все пак самочувствието на една жена е нещо много важно. А то, на първо място, според мен, идва от там. Самочувствието идва от външния вид, а външния вид, ако генетично не ти е заложено да бъдеш слабичка, финна, значи то трябва да дадеш нещо от себе си, да минеш малко на хранителен режим, да спортуваш, а тези момичета са се постарали достатъчно добре да изглеждат и за мен това е, може би, най-похвалният конкурс за цяла година, в която се случват всички останали конкурси, защото когато си на 18 едно, но когато си на 28-38 вече съвсем различно. А имаш ли своя фаворитка? Сега ще издадеш ли? Всъщност то, когато се гледам от... Разбира се, че Алекс ми е фаворитка. Здравей, Алекс, радвам се да те видя. Здравейте, приятно ми и на мен. Изглежда страхотно. Разбрахме вече, че Бони се е погрижил за твоят грим. Как всъщност протече подготовката за теб? По някакъв специален начин или? Определено много вълнуващо. Подготовка, силно казано. Подготовката беше днес. Грим, прическа, рокли, вълнение, ужасно. Това в общи линии. Ще видим сега какво ще направим. Какво ще представите на сцената тази вечер? Какво ще видим на подиума? Ами, излизаме доколкото аз разбрах, макар че това е нещо, което винаги може да се промени в движение. В три тура. Първият тур – представянето на нас. Вторият тур ще изведем наши близки, които, доколкото разбрах, ще им бъдат зададени въпроси от журито. И третият тур с красивите вечерни рокли, финалния, в който ще се видят кои ще бъдат победителките. Ако ти си една от тях, как би се чувствала? Ами аз в момента ще съм ужасно развълнувана, много притеснена. Предполагам, че ще бъда много притеснена, много щастлива ще бъда, защото истината е, че всеки е дошъл тук с идеята, че иска да победи, че е достоен за това нещо, така че надявам се. Добре, Алекс, пожелаваме ти успех, стискаме палци, ние сме за теб. Приятна вечер и надявам се да те видим като победител. Много благодаря. Номер 12. Александра Феодорова от град Перник.
Тя е зодия Близнаци. Има висше образование в областта на туризма. Директор е на собствена компания. Познава сцената, била е манекенка. Иска да популяризира благотворителната кауза на конкурса. Нейната дъщеря се казва Анджелин и е на 8 години. Аплодисменти за Александра! На международните конкурси и кои са новите носителки на Мисис България 15-ти юбилейно издание за 2013-та. Мисис България свят 2013-та е номер 2 Виктория Божилова. Лентата и короната предава Гергана. Гергана Николова предава лентата. Мисис България Милениум за 2013 е номер 14 Малина Димитрова. Мисис България Европа за 2013 е номер 5 Антония Анакиевска. Лентата и короната връчва Катя Роуз, първа подвластничка на Мисис Европа 2012. Която ще представи страната ни на Мисис Селена е номер 12 Александра.